Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear и се намираме на някаква доста странна карта. Имам 10 секунди, за да не умра. Ами, аз току-що май си подписах смъртната присъда. Газ надолу, натам. Оф, надявам се перото да не ме видя. Много се забавих. Това докъде води? Не знам картата и просто следвам останалите. Оле-ле, тука по дърветата. Вижте къде се качих. Мале, моля се качи отгоре, я. Чеки са. Ух, малко паркур скилс. Ще мога ли да изляза и... What? Мале, къде се заврях? Ето така. И сега, ако скоча... Не. С тези моите умения по паркур... готово. Уии! Коре съм! Ела тук. Ела. Ела да е. Наистина, доста трудничко си, ама... Ооо, ама и вижте те къде се качват. Чой търи! На покрива си е най-добре. Моля да вляза в комина. Аз съм Дядо Коледа. Нося подаръци за всички. Уху! Не ме пуска. Явно тук децата не са слушали. О, педо! Здрасти! О, педо! Здрасти! Защо са две педо? Оу, не! Най-големият кошмар! Здрасти! Чакайте, че бяха две. Тук може ли да се качи? Надявам се да не може. Разкари се. Дари чуднен. Къде отиде? Ще ми танцуваш ли? Ок, не се озигам и с очите. Да, о, аз обаче се умитам. Така, право надолу. И, опа, за да не на улица. Надявам се да не върви след мен. Чакайте. А, рибка! Не, разкари се! Тъпа рибка. Завлече ме със себе си. Къде съм? What? Какво е това място? Това кръг ли трябваше да бъде? Да. Проблем. Чакай да видя. Не, рибка тъпа. Пусни ме. Бъгнах я. Аз се изгубих. Мисля, че на тук ще намеря изход. Добре. Добре, че педото гледа на другата страна. Ами, минавам на тук. На тук. И... Тази карта ми е толкова непозната и си нямам идея къде вървя. Как мога да скача горе? Къде видях някой се качваха горе? Проблем. О, врата. Ето от тук. От тук. И... Вуала! Най-накрая го открихме. Те пък чак къде са се качили. Леле мале. Я да опитаме и ние. Върху това може ли? Ето така. Хоп. Сега оттам, ама май без буст. Няма да успея. Дап. Без буст няма да успея. Дори сега ще падна сигурно. О, фак. Поне помня вече откъде да се кача. Тая карта обаче за жалост ще я сменят след като рунда изтече май. Не съм сигурен. Нещо такова видях преди пък, не знам. Дано не се смени. Кефи ме. И дано съм педо. Защо ме бута? Защо не ми дава да влязам там? Дем. Има бордър. От тука не успях да скача. Добре. О, здрасти Марио. Какво си ти? Марио ли си? Какво си? Детенце. Пак! Изкарах си къла. То пък свърши рунда. Рунд и отново аз не съм педо. Сега. Да видя. Ето тук. Ще си вървя пак натам. Надявам се да го открия онова местенце. Ето така. Те пък бягат от тук. Защо? Тук има ли педо? Не знам. Има педо. Проблем. Зад мен ли е? Не знам. Не знам, но трябва да побързам. Ето така. На тук. Тия хора бягат там. От какво бягат? Не знам. Алелуя. И... Вуаля! Горе сме, талпнах, за да получа бонус 5 точки! Мале!
Това е от... Оф. Забравя комито на тази игра. Все там. Няма значение. Перото го няма. А ние имаме 2900... Охо! Охо! Как го няма, така и го има. Започнаха да умират един по един. Той пък влезе на там. Найс. Задра. Може ли автограф? Къде да го напиша? Няма как. Съжалявам. Уии! Опа! Еба ти фила. А! Изкарам я къва, бе! Оф! Наче не си педото заради грозната ти маска. Ядем на тук, какво има. Хора, не ходете по мен, аз нося смърт. Ставете ме. Искам да умра сам. Моля. Ядем са. А, тук не знах, че има дупка. Не съм я видял. Дерите са. Защо ме следвате? Ама така привличате внимание, ей. Се караме. Какво? Как го счупи това, бе? Вау. Вау. Сега ще го убият. Тук не може ли да продам билетчета? Аз е така, ако застане, едва ли ще ме... Спри да ме стряскаш, ей! Като гледам перото, няма да ни намери, затова дайте ние да го потърсим, че... Къде беше дупката? Тук. О, да. Чакайте, лекичко. Зак. Хоп. Там беше другата. О, тук пък също има. Хило, педи. Здрасти. Ето, затова не ме следвайте. Така, започваме в паралаксчето, като в момента сме живи 23-ма и е само едно педо. Така, току-що то беше размразено и да видим какво ще направим. Не знам къде е, но ще стоя тук. Пък, о, крадец, да ти подам ръка или нещо друго. Ох бе, кафява боболечка такава. Абонирайте се за Shadow Kings. А, брат. Мога да го кажа и сам. Ръчката. Хайде, ръчка, виж каква си малка. Давай, скачи. Хайде, момче. Хайде, ще те хвана. Ела. Хайде. Хайде, боцко. Ела. Хайде, бе. 3, 2, 1. Хайде, ларата гушна. Ох, каква си. Или какво си. Не знам, момче ли си, момиче си. Скачай. Скачай! А, танцувай си още. Е, съжалявам, аз бях тук, ама... Ти не скочи, когато трябваше. Не скочи, нямаш кой да ти подаде ръка. Тук ли е перото? Не знам, аз скачвам обаче, защото ми мърза. Да вися тук! Не! Остави ме, искам да живея! Защо точно когато скочих, трябваше да дойдеш и ти. Разкари се, миризива мечке. Ще успея ли да оживея? Дем! Кво? Ще ни кемпиш там ли? Омага. О-оу. О-оу, момиченце! Не отивай натам! Не! Не можеш! Какво спиташ да направиш? Дем! Пази се! Акулата дойде! Сега не знам дали отново е там. Пак ще паднеш, ей, дребен. Пак ще паднеш. А, някой ме гушка. Мерси. Остава една минута и нещо. Ще тална, ще видя колко точки имам. Супер. О-о, разкари се. 3, 2, 1. Бум. Let's go. Предполагам, не си тук вече. Нямате. Така. Идвам ясно тук.
Не знам преди как се отървах, но това беше чудо. Чакайте, трябва да бъда на штрек. Все едно игра под прикритие тук. Се чуя на къде хвана. И реално може да бъде от всякъде. А, ще бъде добре ако застане тук по средата. Няма да бъде добре ако застана по средата. Тем, зад мен си. Ами ако си направя скока, ще избягам, ама ако не го направя, лошо. Ей! Настигнаме. Започваме втори рунд. Вече има две перота. Защо тя отново е педро? Защо аз не съм поне веднъж? Оф, добре. Няма да бъда педо, но пък няма и да умра този път. Таунтвам преди да сме започнали. За да си получи точките. О, здрасти. А! Е, няма що. Хора, до тук ще приключим с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бричи лекте. Бай-бай!